да изживеят. Днешния ден Светата православна църква е наредила да се чества няколко празника. Ние национално честваме, като всички, началото на една нова година. Тя е свързана с паметта на светите сили и велики, който е велик Божий угодник, който със своя свят живот тук на земята, заедно с неговите приятели св. Григорий Богослов и св. Йоан Златоуст, които били тримата неразделна тройка в Атина, в Магналурската школа, а също така днес е 8-я ден, както чухте в литургийното свято Евангелие, където сега се казва, че в 8-я ден Господ Исус Христос трябва да бъде въведен в Вавилонския храм, където над него да бъде извършено таинството обрязане. Значи това обрязане било задължително, защото Господ казва не да наруша закона на Бога, а да го изпълня и той изпълня всичко това, което е било описано съгласно тогавашния закон. На днешния ден Господ Исус Христос, така да се каже, приема първото си кръщение по Стария Завет. Значи, защото и да се узакони името му, което му бе дадено, още пред Главията вестник, която Архангел Гавриил бе дал на Божията майка, на неговата майка, Света Богородица. Радвай се, благодатна, казва, понеже ти не намери благодат от Бога. Ето ти ще заченеш в утробата си и ще роди син и ще му наречеш името Исус, което ще рече Спасител, изкупител на човечество. Значи името Исус, преведено на български, значи Спасителят на света, за когото се бяха писали пророците много години преди неговото раждане. Защото Старият Завет е предобраз на Новия. Всичко това, което е приписано за неговото раждане, както свети пророк цар Исаия се провиква 700 години и казва: ето девицата ще зачене в утробата си и ще роди син и ще му нарекат името Исус и Емануил, което ще рече с нас и Бог. Свети пророк Иеремия предсказва за неговите страдания 900 години. Свети пророк Михей предсказва точно годината, която ще се роди, местото и прочие. Пророците предсказват за избиването на младенците, 14 000 казва. Плач голям бе, казва в Рама, Рахил плачеше, казва, за децата си и не искаше да се утеши, защото ги няма. Ето всичко това, което е казано в Стария Завет, то се свързва с раждането на нашия Спасител, Господ Исус Христос, който Бог Отец изпрати своя единороден син, поради голямата си прекомерна любов към нас, грешните, за да може да не спаси. Вие чухте как Света Дева, заедно с Йосиф, обручникът ти, как отишли в Иерусалим и на връщане, как Исус се е отделил от тях и те го търсили цял ден и веднага на другия ден се го намерили. Не къде да е, а в храма, където той между учените, между книжниците и фарисеите, той чете Словото Божие, свещеното писание, пророците и го тълкува заедно с тях. И казва, всички се очудваха на мъдростта, която имаше той. И майка му се доближава тихо до него и казва, че защо така направи, казва. Ние с бащата твърде много се притеснихме, а той отговаря. Вие не знаете ли, казва, че аз трябва да бъда там, където е моя Отец Небесен. Казва, както ме Отец прати, тъй аз ви пращам. Който казва, мене се отрече от моя Отец Небесен пред човеците, и аз ще се отрече, казва, от него пред моя Отец Небесен. Ето, вие виждате, че Син, Господ Исус Христос говори за Бог Отец, но вече тази троичността на Бога след няколко дни ще имаме възможността да я обясним на Богоявление. Казва се Богоявление, защото тогава официално Господ Исус Христос се явява на света за обществена проповед и се явява личността на Бога. Глас бе от небесата. Този е, казва, моят възлюбен син, в когото е моето благоволение. Слушайте него. Каза Бог Отец, говори от небесата.
Бог Син е във водата, а Дух Свети се носи над водата, но това ще се говори тогава другата среда, не е понеделник. Значи, не е отдавна. Ето, Исус, Господ Исус Христос е винаги бил в храма, където получава народа още от 12 годишна възраст. Но той не ни казва. Затова не е излязъл на обществена проповед, защото съгласно тогавашният закон, един човек, за да бъде общественик, трябвало да има 30 годишна възраст. Той могъл още на 12 години, но няма да възприеме народа. Той не искал да наруши техният закон. А казва, не да наруша закона, а да го изпълня. И затова той очаква да стане на 30 годишна възраст, тогава да излезе на обществена проповед. Ето това е вкратце, в резюме, историческото значение, историческото събитие на днес честване празник Обрезание Господне. Свети Василий Велики, знаете, за него сме говорили, той, както казах в начало, той е роден в Кесария Кападокийска, учи в Цариград, по-късно заедно с своите другари, с които той се запознава там, в Магноруската школа, в Атина, заедно с Свети Василий Велики, Свети Григорий Богослов. С Свети Йоан Златоуст, Свети Василий Велики и Свети Григорий Богослов, тримата биват заедно, затова ги наричаме три светители. Всеки един от тях се чества по-отделно. Днес ден ние честваме паметта на Свети Василий Велики, който е бил уникална личност. От самото начало до настоящия момент. Той остава един от най-великите свещенописатели, които са тълкували свещеното писание, написали много книги, тълкования на Библията и прочие. И Бог става епископ на Кесария Кападокийска, както го споменаме. Него е днес светата божествена литургия Василия. Виждате, тя е малко по-дълга. Неговите молитви са малко по-дълги, по-таинствени, по-духовни. И затова, когато вие пеете, ние се правим в алтара, защото четем неговите молитви към Бога. Ето, днес честваме паметта на този велик Божий угодник, който се е потрудил много, заедно с Свети Григорий Богослов и с Свети Йоан Златоуст за спасяването на християнството, православната християнска вяра. Нека като честваме паметта на този велик Божий угодник и Бог, който ги удостоил тези да носят това хубаво име на Свети Василий Велики Василевски, значи цар. Това значи преведено от гръцки. Василий Василев, значи цар, султан. И пратка, това значи на гръцки. Значи, като честваме по неговите молитви, Бог да дава здраве, щастие, благодействие и на всички онези, които носят неговото прекрасно име, да им пожелаем на много лета честит имен ден и честита нова година. Бог ви благослови. Амин.